Интериорът на Jeep Grand Cherokee 4XE е пример за лукс и високи технологии. Салонът е кожен, а апликациите са от дърво и метал. Предните седалки са с ясно изразени странични опори, с електронастройки в 16 посоки, с памет и имат системи за отопление, вентилация и масаж. Мултифункционалният волан е с отопление, електронастройки и лопатки за смяна на предавките. Зад него има 10-инчов екран с висока резолюция вместо табло с уреди, а над него голям цветен хит-ап дисплей. На централната конзола има още един 10-инчов екран за мултимедията, навигацията и системата за 360-градусово наблюдение. Като опция, при версия Summit, пред пътника до водача може да се монтира още един екран с размер 10,25 инча. Климатикът е 4-зонов. В базовото оборудване аудиосистемата е Alpine с 9 тон колони, но при Summit е монтирана система Macintosh с 19 тон колони с обща мощност 950 Вт. Последното поколение на Uconnect позволява не само интегриране на мобилен телефон, но и използване на редица системи като My Assistant, My Car, My Remote, My eCharge, My Navigation, My Wi-Fi и My Alert. В помощ на водача са монтирани камера за нощно виждане, електронно огледало за обратно виждане и системи за кръгов обзор, за активно спазване на избраната лента за движение, за автоматично спиране при опасност от удар с разпознаване на пешеходци и велосипедисти, автопилот второ ниво и други. Отзад има достатъчно място за трима, като двете крайни седалки имат системи за отопление. По средата има изводи от климатика, изводи за зареждане на мобилни устройства и като опция, при версия Summit, възможно за монтиране на четвъртия екран с висока резолюция. Задвижването на европейската версия на Jeep Grand Cherokee 4XE става от хибриден агрегат с максимална мощност 357 конски сили и 637 Нм максимален въртящ момент, съставен от 4-цилиндров дволитров бензинов турбомотор с максимална мощност 270 конски сили и максимален въртящ момент 400 Нм, стартер генератор с мощност 44 конски сили и 53 Нм, и интегрира на мястото на хидротрансформатор в 8-степената автоматична трансмисия TorqueFlight, тягав електромотор с мощност 134 конски сили и 245 Нм. Въртящия момент се подава перманентно към задния мост през система Quadra Drive 2, която при нужда през многодисков съединител включва и предния мост. Системата Select Terrain с режим на движение автоматичен, LED, пясък, кал, камъни и спорт осигурява отлично пътно поведение. Jeep Grand Cherokee 4XE се ускорява от 0 до 100 за 6,3 секунди. Само с електричество може да се изминат до 50 км с максимална скорост до 130 км в час. При заредена батерия средният разход на гориво е 2,6 на 100. Като след изчерпването й, автомобилът я дозарежда със системата за рекуперация и така автономията с един резервуар и заредена батерия е до 700 км. Зареждането на акумулаторната батерия, скрита в пода, може да става както от обикновената електрическа мрежа, така и от зарядни станции.